Добър вечер на всички. Едно кратко видео за края на 5-годишния ми експеримент с найлоново мулчиране на камчатките. Преди съм ги показвал в други видеа. Сега набързо ще резюмирам, докато пазя тук едно бебенце да спинка. По тази стеничка 2020 година на есен посадих тия камчатки, бяха значително по-малки, и при посаждането всяка от тях беше мулчирана с фолио. Фактически беше едно дълго парче фолио, което имаше дупки за всяко от храстчетата, а върху това фолио бяха насипани тия смесени останки от едра и древна фракция дренажен камък, който остана от дренажа на къщата и попивната система за дъждовната вода. По този начин, въпреки че тук се вижда един капков мъркуч, той не е свързан с напорната тръба, сега ще покажа там, и за тия 5 години на практика не са поливани. Виждате, че в момента все още не са в пълно слънце, леко на сянка идва основата от стеничката. В момента е някъде към 3 часа след обяд, така че върши много хубава работа за държане на влагата, прави конденс, бетона държи много влага, камъка прави конденс, фолиото задържа много добра влага и неговия неминуем плюс е, че през тия 4, сега почва 5 растежни години, спираше доста добре плевелите. Едно плевеле на година беше напълно достатъчно, и то основните плевели тук са поветицата, които излизаха от много надълбоко, и безброй семенати от ясена, които вятъра ги насипва тук на семена и изникват директно през фолиото. Сега защо го махам и какъв е края на експеримента? Тая година, благодарение тук на един нов проект, който работим заедно с комшията, се здобихме с бензинова голяма дробилка и на практика имам достъп до дървесен мулч. А миналата година имах много добър опит с мулч Z, намерен край пътя и загъбен с мицел от винена шапка, строфария. Много добро плододаване, и тая година исках да почна да превръщам лехите с плодните храсти. Не само лехите, на всяка където имам плодни храсти, както например ето тук тия ирги, които сега цъфтят, да ги замулчирам и да премахвам, ако имат случайно найлоново фолио, и да ги загъбя с идеята да бера гъби, гъбите да правят хумус и да подхранваме храстите в същото време, защото тия храстчета, освен че не са поливани 5 години, не са и турени по никакъв начин. Като почнах да махам фолиото, тия камъни ги събирам, изривам ги и си ги ползвам на друго място. Но като почнах да махам фолиото, видях негативните страни на този експеримент и сега набързо ще ги кажа. Както повечето неща в света, и тая монета има две страни. Когато лехата беше покрита с това фолио, това е дало сигнал на растенията, на камчатките, които по принцип природно не са с много дълбоки корени, и ако имат избор и влага, биха пълзяли по повърхността. Им дава сигнал, че корените могат да се движат на практика по самата удобна страна на филма на това мулчиращо фолио, което е довело до това, че на много места, сега ще го обърна тук, да го видите, корените на камчатките директно са се впили в това фолио и аз, махайки ги, накъсах. На много места дори излизаха нагоре през фолиото към каменния мулч, което мен лично не ме кеф. Естествено, аз тези корени ще ги орежа сега, за да си пуснат надолу други, но тук е подобен проблема като ефекта на саксията, където ограничението на пространството бива изпълнено изцяло от растението по неговите сили. Така че тези растения в момента, тая година, волю-неволю ще трябва да ги полея, защото корените им са много повърхностни и без този филм вероятно ще засъхнат, а сега тъкмо цъфтят и вързват. Така че трябва да включа този мъркуч. Другата част, сега ще покажа корените отблизо. Тук просто съм махнал фолиото и виждате колко всичко това е кореняк камчатски. Значи тук всичко това са корените на камчатките, които сега трябва да ги режа и да се надявам, че ще пуснат надолу.
Другото много интересно нещо беше, че капковия маркуч беше поставен под фолиото на повърхността на почвата. Но действието на червиите и изобщо почвените микроорганизми на практика бяха натрупали почва около маркуча и го бяха вкопали надолу. До там, че в момента, ето тук на тая камчатка, маркуча минава под корените и аз сега не мога да го издърпам. Трябва да го издърпам целия, за да мога да го извадя, или трябва да режа корени. До толкова корените са расли отгоре, до толкова е бил придърпан този маркуч, че в момента минава на 5 см под основния корен горе-долу на камчатката и тук отдолу. Сега тук ще погледнем под едната камчатка дует, която ми е сигурно най-развитата. Може да видите колко много стъбла има и едни нови издънки, които почнат да излизат от стъблата. Очевидно е, че тази камчатка прави най-много издънки, защото особено тия канадските сортове Boreal Beauty Beast, Blizzard и Aurora и така нататък, те имат много по-малко издънки, по-скоро растат нагоре на височина, докато тези правят повече издънки. При тях проблема, който беше оформено с филма, е, че нямам как да ви го покажа, защото го премахнах това, но миналата година, вероятно, може би и дори тая, дует и съседната Войта, която е там на нея също, са се опитали да пуснат издънки малко по-настрани от централното табло и всичко това останало под черното фолио, което по принцип имаше дупка с достатъчен диаметър, за да може да поеме подобни неща, но с времето са надебелели стъблата и съответно тази дупка трябва на практика ежегодно да се разширява, за да могат да излизат новите издънки. Тези издънки бяха умрели на практика под филма. На други думи, съм изгубил тия стъбла. И този тип менежиране, мене лично нещо не ме кефи, защото става микроменежиране. Така че се надявам сега с мулча да има по-голяма свобода на действие. Преди да махна това фолио, неговия ръб беше затиснат по протежение на стеничката успоредно от ето такъв подобен каменен бордюр, самоделен, парчета камъни, които излязаха от прикопането на основата на къщата. И въпреки че имаше приятна декоративна стойност и освен това държеше фолиото натиснато и отделно просто дефинираше лехата и позволяваше да е леко задигната почвата, имаше един проблем с него и той беше, че когато кося тая площ с косачката, трябва да мина с тримера по ръба на този бордюр, както тук трябва да мина сега с тримера, защото не може да бъде окосено и ако не го окосиш, цялата растителност влизаше под камъка или между камъните и растеше върху фолиото, понеже с времето натрупването на органика върху фолиото води до формиране на почва. И по този начин бях задължен да кося с тримера тук и да плевя на практика този ръб, докато в момента, имайки само мулчи без каменен бордюр и без фолио, мога спокойно да мина с косачката така, че едното колело да ходи по мулча и да си окося до самия ръб много ниско и това ще ми спести този проблем и ще ми ограничи много влизането на плевелите навътре към лехата. Ако трябва сега да върна времето назад и да решавам наново, това, което най-вероятно бих направил е, че мога да използвам това фолио, което освен това имах налично и нямаш нужда да купувам. Беше ми изостанало от друг проект, но бих го използвал само за първите един или максимум два растежни сезона, след което ще търся друг начин за решаване на проблема. Ако нямам достъп до мулч, бих ползвал примерно нанодетелина или друг вид тревна покривка, която да направи жив мулч на почвата. Но трайното оставяне на този материал определено не е моят тип подход към нещата и се радвам, че тази година премахвам последните парчета от това нещо от градината ми. Живот и здраве, ще береме гъби до година от тия лехи.